Казваме какво? Аз ли бе? Не бе, това в историте гейминг да си регасна. Чай си пусна штората. Ати. Ти имаш някакъв уникален гейминг сетъп, май. Еми, имам Ducky 1 Glorious Model, Yeti Mic и два такова, два монитора. Един е LG 144 Hz, другия е Alienware 240 Hz. Да, аз ще правя дабъл монитор. И хедсет Kraken. В смисъл такова, Kraken 1. Аз ще Razer Kraken. разих нови слушалки. HyperX. Те са най-добри. Да. Това си виждам. И едни научите, дето едни много ек Steel Series. Да, Steel Series Arctis 5 са много добри. и лучите 430 са много яки. Я ми остави Razer това материал, защото нямам Kit никакъв. Аз още нямам Max дърво. Какво? Макс дърво е най-лесно да събереш. Да, знам, сега съберам. Пробвам такова поитинки, не дали съм. Ако искате, някой може да стаква и тия много помагат. Ако имаш над 6 от тях. Хора, пред нас! Това е вълка, бе, това е вълка. Какъв вълк, бе? О, не, аз няма да се бия с това. Не, аз няма да се бия с това нещо. Чакайте, бегайте. Това нещо колко хелт има? Около 1000 хелт. Да, и са хилва, точно 1000 хилт има. И са хилва. Аз бягам, аз няма да се бия с това нещо. То ни следва, играч. О, идва към нас. За първи път го срещам в игра. Преди вече беше умрял със силата. Жив. Скоро е чувам или комбатка. Какво? Ами трябва само за една седененка. Някой комбатка да чувам. Да, аз съм с комбатка. Мале, тука си 500 материал, само и това като ти свармиш е тука. Аз съм готов вече, ще чуш. Само ми трябва зелененка и зелена помпа. Една зелена помпа. Мен ми трябва синя помпа и ще ги... О, зонка. Зоница газица. О, трябва ми 100 метал, не. Сега ще направя синя емпа. О, шокоевки. Вземете тези минта и така. Аз ще Имаш взема тук шокове честа. в играта? What? Синя помпа, let's go! Някой да стакне с чък сплашовете. Аз. Добре, да, който И някой да вземе импулските, ще ни помогнат много. Имам. Аз трябва да фарма малко да си направя синя помпа. О, мале. О, 60. Айде, 60 малко. Yes! Добре, кой е Още 22 точки. О, то Wolverine, аре го убиеме, че идва към нас постоянно и ни следва. Не, всъщност да не го убиваме. Елате да ви дам една шокоевка. Не искам. Няма къде да я сложа. Дай на мене. Аре, влизайте, че то Wolverine идва. И той няма да последва, че. Влизай. Аре да батарея. Вие с най-добрия шофьор БГ. Какво? Най-добрият шофьор БГ съм аз. Да. Я мъркнете зоната да не спирам. Контролер е доста трудничко. Трябва да ремаркаме. Къде е зоната? Да, ние сме окей, аре да продължим малко с колата да намериме хора поне. Дай да минаваме през тях. Брат, аз съм най-добрият шофьор БГ, казвам ти. Караш и в линията, лентата, къде? Мен, когато някой друг кара, ми дава карма, буквално, но когато някой друг кара, буквално му или го хедшот снайпват, или го емботват, докато не умре. Аре, тук си направим база и да стормходване, ако имаме... Дай там горе ще имаме хай. Ламбото, аз ще вземам ламбото. Някой да идва с мен. Ламбо, бе. Аз ще карам. Аз карам. Аз ще ме така отгоре. Дай, карай. Или остай, аз взема това. Аре, брат, искам аз да карам. Мерси. Идваш ли? Ние сме конвой. Чай, ще изчакаме малко. Не, спокойно, карай. Добре. Аз ще остана си. Маля, брат, трябва тук си го напълниме. О, да. Някой тук да лутва. Всъщност аз ще лутна, аре. Не бе, брат, топ ли си? Не бе! Не да изкарам. Топ ли си, бе? Кой го направи това? Ще го убия. Дай да карам, пайса. Също не дай да фарма малко, че нямам никакъв мац. О, тук има дроп, бе, аз ще взема дропа. Аз па дори не го видях този смотан дроп.
Аз след 30 минути трябва да спра. Охо, Айде. айде. О, О, тази Биг количество. Бот и такива. Някой да Аз го вземе вземам шоковите отново. Вземам бига, вземам бига. Дайте го Нямам да 2 го бига, 6 минута и така. Браво. Искате да се рифнем? Не. Не. Все още не, все още не. Ще ни убият още в началото, няма смисъл. Къде е? Да, аре да всъщност да се рифнеме, да намерим хора, че само 19 остават. Или да отидем за този дроп. Ама Чакай, трябва да сме заедно. Вид кой зон сега? Чакай. Готови ли сте? 3, 2, 1. Да. Пулвайте си глайдера веднага. Къде е дропа? Тука. В смисъл, за дропа, нали? Ти да имаш този глайдер, бе, байдер е. Аз? Да. Тайна майна. Купил си го. Не бе. Аз никога не съм си купувал глайдер, само кирки. Хора, точно на дропа. Тук дропвайте. Не. Къде Точно дропа? тук. Его, пред нас. Да, знам. Аз съм тук долу. да ги имботнем. Ето. И те имате имбот обаче. На мен? Един няма ти. Аз паднах надолу, качвам се нагоре. Има двама на мен, единия с златна помпа. Найс. Нок? Дет. Браво. Аз трябва да се хилна, защото съм на 17. Аз нямам патрони за помпа, някой има ли? Патрони имаш ли за помпа? То с златна помпа, пичагата. Взимай. Един остана. Другия се хилва. И аз се хилвам. Чакай. На мен. Идвам, само взема. Тук е. А, не. Отгоре. Саме. Сам знам. Ма все пак, има шанс. Къде е той, бе? Я го дропай тук. Добре, сори. Къде му е лута на този пичага? Той ми падна целия лут, бе. Много се съкаме, бе. Да, бе, много сме добри. Такова SMG. Спаменето е моето нещо. Чакай, това е моето. Синя МК. За някой. Някой има ли бигпот или нещо? Да, ето. Не. Дай. Чай ще ми дава да го дропвам. Никой да не взима... Не бе, никой да... Аз съм макс материал. Никой да не ми взима там това. Помпата? Не помпата, бе. Не бе, аз имам помпа. Бандажите исках да кажа. Аре да тръгваме. Още хора при нас. Да се нашко, бе. Колко са според тебе? 30 хайп. Аре, 9 човека остават, ще я спечелим. По-скоро 5, не 5-6. Добре. 6 човека без не. Аре, ръшкаме ги тия. Само да не са някакви такива с LMG-та, ако още са в играта, де. Играта са. Вече не съм играл в Fortnite. Да, един е. Лесен кил. Окей. Излиза. Къде отиде? Той е дед. Той се предаде, че пичагата. Не се. Не, аз Ръшкай бедах. го. Ръшкам го, ама много билди. Аре, стига бяга, бе. Дай се. Аре, стига бяга. Не фейта си. 32. Кой ще го уби. Някак ме сплитнах. Мой кил е. Много бягам. Не. Златна помпа. Как ме взе? Някой има ли бигпот? Аз съм 3. Дай. Бик. Да? Не. Мамо, моля те, къде са ми минитата? Някой ми вземе минитата, ще го убия. Не съм ги взела аз. Не, ето ми. Къде са хората, бе? Къде са последните идиоти? Колко кила имаме? Аз съм 4. Аз съм 2. Аз съм един. 7 кила сме общо, май. Тия тук се стрелят. Там и там. Аз то ще го имботна. Някой тръгна мен да ма снайпва между другото, не знам къде. Да, снайпват и отгоре, оттам. 23. Къде сте? Тук е 23, тук да е минус 23. Той е отдолу, бе! Нас ни снайпват, бе! Оттам, гледайте. Аре, тръгвайте. Вие се импулснахте без мене, окей. Елате дам една. Добре, двама и там. Някой ме снайпва.
Това при мен е... Той има някакъв много супер спамърски снайпер. Да, он е гадния. Успокой се, бе! Иначе... О, то сбяга! Кой бе? Нок. Браво! Давай! 48 каска и 33. Крак. Браво, бе! Само те са. Един е 48 каска и 33 крак. Ще ги убиеме. Аз сега 39! много- Крак! Ръшкайте! Отдолу един е. То се голям бот. Има един отдолу, дето е супер зле. Да, ръшкай. Да, Тия са лесни. Лесен уин е. Лайк, не ни бате, лайк. 100. 59 крак. Хит. 1 HP. На мен. Един. Мой кил е. Тук при мене. Нок. 25. Убих един. Сега one-shot. Айде, лесен кил е. GG хора. Аз ще билдя. Чакай, не умирай. Поне ти не умирай. Така имаме по-голям шанс. Той му уби по някаква... Той тук. На малко. Браво, бе. Айде. Шитан. Айде, пази се да фрибилда. Мале. Айде. Не, тъхо ще да се... Тако. Айде, лесна уинка, бой. Лесно. Айде, GG. Айде, още една игра. Защо пише съм 2 кила? Айде, bye guys.